Физиците предупреждават, че подобни явления смущават работата на сателитите, GSM-мрежата и GPS-навигацията. Слънчевите бури влияят и на хората с проблеми с кръвното налягане или тези, които имат сърдечно-съдови заболявания. Броят на чувствителните към това явление хора у нас достига до 80% от населението. Причината за рязкото увеличение се крие в начина на живота и факта, че все повече и повече се отдалечаваме от природата. По-чувствителни към магнитните бури са хора с сърдечни заболявания, слаба имунна система и хора с високо кръвно и подложени на голям стрес. Магнитните бури, наричани от учените смущения на геомагнитния фон на Земята, са резултат от мощно изрикване на плазма от Слънцето, последвано от отделяне на огромно количество енергия под формата на светлина, топлина и електромагнитни вълни. Потокът им се движи със скорост от 400 до 1000 км в секунда и достига до Земята 1-2 дни след слънчевото изригване. В момента, в който тази енергия достигне до магнитното поле на Земята, настъпват смущения както в радиовръзката, така и в живите организми.